Да се познават с случилите се по-рано в този свят неща и делата на ония, които са живели на земята, е не само полезно, но и твърде потребно, любомъдри читателю. Ако навикнеш да прочиташ често тия неща, ще се обогатиш с разум, не ще бъдеш много неизкусен и ще отговаряш на малките деца и простите хора, когато при случай те запитат за станалите по-рано в света деяния от черковната и гражданската история. И не по-малко ще се срамуваш, когато нищо не можеш да отговориш за тях. Откъде ще можеш да добиеш тия знания, ако не от ония, които писаха историята на тоя свят и които, при все, че не са живели дълго време, защото никому не се дарява дълъг живот, за дълго време оставиха писания за тия неща. Сами от себе си да се научим не можем, защото кратки са дните на нашия живот на земята. Затова с четене на старите летописи и с чуждото умение трябва да попълним недостатъчността на нашите години за обогатяване на разума. Искаш ли да седиш у дома си и да узнаеш без много трудно и опасно пътуване миналото на всички царства на този свят и ставащите сега събития в тях и да употребиш тия знания за умна наслада и полза за себе си и за другите, чети историята. Искаш ли да видиш като на театър играта на този свят, промяната и гибелта на големи царства и царе и непостоянството на тяхното благополучие, как господстващи и гордеещи се между народите племена, силни и непобедими в битките, славни и почитани от всички, внезапно отслабваха, смиряваха се, опадаха, загиваха, изчезваха, чети историята и като познаеш от нея суетата на този свят, научи се да го презираш. Историята дава разум не само на всеки човек, за да управлява себе си или своя дом, но и на големите владетели за добро властвуване. Как могат да държат дадените им от Бога поданици в страх Божий, в послушание, тишина, правда и благочестие? Как да укротяват и изкореняват бунтовниците? Как да се опълчват против външните врагове във войните, да ги победят и да сключат мир? Виж колко голяма е ползата от историята. Накратко, това е заявил Василий, източният кесар на своя син Лъв Премъдри. Съветвайки го, каза: не преставай, рече, да четеш историята на древните, защото там без труд ще намериш онова, за което други много са се трудили. От тях ще узнаеш добродетелите на добрите и законопрестъпленията на злите, ще познаеш превратностите на човешкия живот и обратите на благополучието в него и непостоянството в този свят и как и велики и държави клонят към падение. Ще размислиш и ще видиш наказанието на злите и наградата на добрите.